Там край Петрич в Рупите, при вулкан Кожук, бела черква се гради, Ванга Пандева. Владо, как започна вашето приятелство с Ванга? Ванга винаги избираше своите приятели. И когато веднъж така един наш общ приятел сподели, че иска Ванга да ме види и да й посвира с китарата. А тя беше чувала за тебе, така ли? Да. Аха. Вика, там има един Владо от Петрич, който свира на китара, прави забави интересни, развеселва хората. Вика, искам този човек, вика, тук на моята камина да го видя. Да я развесели и нея? И моята душа да развесели. Така. И аз така тръпнейки, викам, как се пред Ванга, тя е големо име, големо нещо. Викам, как ще стане сега тая работа? С китара при нея. И влизам в нейната стая. Лелю Ванги, добър ден. Айде, бре, от кога те чекам? Тя ми казва. И седни, вика, тук до мене. Дай да ga чукна тая китара, да видя какъв звук има. Взех китарата и вече с така известно напрежение, понеже аз съм до нея, тя излъчва огромна енергия. Викам се, ако сбъркам некой акорд, некой куплет. Требериха ли ти бръзди да наръце? Напрежение, големо напрежение. И като почна, зайди, зайди, ясно слънце. И като се отпра тая песен в цялата тая стая, тая песен зна от стаята и навън, входи целия кожух. Тя унесено слуша песента и леко, това ми напри силно впечатление, леко гали китарата. Владо, вика, тая песен, вика, тая китара, вика, Владо, толкова до мене, вика, от левата ми страна, ки седиш, вика, когато има. Душата ми се стъжи, тук да дойдеш, вика, да ме развеселиш. Тя лекуваше душите на хората, а ти лекуваше нейната душа с китарата. В живота де-факто се получи така. Тя пееше ли? Не, тя не пееше. Много, тя имаше изключително таланти, като готвачка, като какво ли не. Но не пееше тя. Кажи, какви са били другите таланти? Готвачка номер 1. Какво ти е готвила? Как готвя? Кажи, какво ти готвеше най-любимо? Най-хубавото нещо, което тя правеше, беше фасул и ахния. Ама с едни подправки, които тя му слагаше. Сега за местните работи, то се знае, каварми, така хубави правеше каварма. Много хубава каварма. И като направи този хубав боб, и даже веднъж, аз не знаех, че е правила боб, и вика, Витке, я докара, вика, гарнето Влада да пробва дали е станало фасула, вика. И така с черпакчето, на лъжица с черпак, подавам. Сръбни, да сръбнеш. Лелю Ванге, викам, супер, викам, това фасуля. Аре, не, аз сега вземи гитарата, вика, и да почне да пее. Вие сте били много близки приятели. Разказваше ли ти тя за твоята съдба? Какво следва и за нейната съдба, какво и се е случило? Тя за своята съдба много малко разказваше. Баба Ванга, имаше ли обяснение защо точно на нея се е случило това? Тя си го обясняваше с някаква карма, някаква родова карма, една сила, която тя нямаше как да определи защо точно на нея е даден. Тя даже немалко си задаваше въпроса, немалко път си задаваше въпроса, защо бе точно на мен се падна тая сила? Не държеше в себе си пари и тя не беше жена, която обичаше богатите хора. Тя казваше така, ако богатите дадат малко от себе си, този живот ки е по-лесен. Но защо бе, Боже, толкова пари има, толкова нещо? Що ги правят тия пари? Огроба ли ги карат? Що ги правят? Замъци ли ги правят на ония свет? От това много силно се възмущаваше от такива богати хора, които можеха да помагат в определени ситуации и да правят така живота по-благоприятен за всички около тях. Ванга обичаше обикновените хора с техните страдания. Не случайно много пъти, тук като е била в стаята, разговаряме, пиеме си и
Витке, абе, викте, този човек там има нужда. Абе, това дете там не еди ходи си хора. Трябва да дойдат тук да помогнем. И така, дете се казва Апсадам. Дойде човек и му каза, ей, човеко, ти трябва да идиш при този доктор. Твоето дете е много зле. Или жена ти, или еди, той страда. Отивай веднага там, за да може да се оправи работа, иначе детето ти ки умре. Или жената ти ки умре. И хората тръгваха и след време вече идваха тук да й благодарят, да й целуват ръка. Точно в тази стая. Що силувки е изкарала нейната ръка на тая маса? Що силувки? От какви ли не хора? От най-висшите до най-бедните. Тя беше много пастър човек. Много пастър. Под розов храст чакам те аз, както преди. Аз те чакам, теб те няма. Много хора получават така определени награди. Ако трябва да има награда за благородство, за раздаване към хората, значи Ванга трябва да държи най-добрата статуетка, най-добрата награда. За това, защото със своето благородство тя беше пример как трябва да се живее, как трябва да се общува. Тя беше един много добър нивелир, по който ние трябваше да се изравняваме. В твоите очи говорят ми за любовта в нашите сърца.